Здравейте, скъпи приятели, и за пореден път ви благодаря, че подкрепяте. Искам да ви кажа, че получаваме извлечение от банката за един ден по 10-15 страници. Хората превеждат по 5, по 20 лева. И ние сме благодарни за всяка една костотинка. За всички вас, които сте ни направили дарения, много ви благодаря. Няма да ви говоря дълго, закажа само за днешния празник. Наистина, в освобождението на България е участвала армия на царска Русия. На 80% от тази армия са били украинци, защото всеки един военен, всеки ще ви каже, генерал, че по време на такива военни действия се придвижват към линията на фронта. Тези войски, които се намират, това е Киевска, Черниговска губерния, това е Украина, това е Харков и така нататък. Затова нашите украинци, които живеят в България, казват, да говорим преди всичко за българското ополчение, което е защитавало Шипка, което защитавала всяка педя от своята земя. Украинците са стояли рамо до рамо до тях. Нека сега забравим всички наши политически разногласия, неразбирания и така нататък. Ако ние в момента не се обединим, не само тук в България, в целия свят, ние ще загубим тази битка, ние ще загубим пред тази чума агресора Русия, путинска Русия. Много ви моля, настоявайте навсякъде. Обръщам се и към нашето българско правителство, защото въпреки, че съм украинка по происход, аз съм български гражданин и честен данъкоплатец спрямо България, която ми е втора родина. Трябва да се затвори небето над Украина. Не днеска, не вчера. Оня ден трябваше да се затвори, нямаше да има тези ракети, които събарят жилищните блокове, убиват украински майки и жени. Искам да ви кажа, че тук идват само майки и деца. Това са украинките. Идват и украинските българи, които стигат до тук с български автобуси. И мъже, и жени. Всеки си отговаря пред Господа и пред хората около него, дали трябваше да остане в Украина, да защитава родината си, където се е родил и където му е дала всичко, или да емигрира. Защото днеска те предават, Украина утре могат да предадат България. Бъдете сигурни, че всички украинци, които живеят тук, както сега сме се организирали и помагаме на Украина, ние ще сме в първите редици, за да защитаваме и България. И дано това не се случи, защото това е много страшно. Много ви моля, настоявайте навсякъде, че трябва да гласува и България, трябва да гласува за тази зона А2, АД зона. Това значи закриване на въздушното пространство за всякакви полети. Това ще развърже ръцете да бъдат сваляни тези ракети. Украинците казват отдавна, от няколко дена. Затворете небето над Украина, на земята ние ще се справим. С ваша помощ, с помощта на света. Много ви моля, това е много важен момент, на който трябва всички да настояваме. Втория въпрос, обръщам се към нашето правителство българско, към нашите български институции. Максимално бързо трябва да се направи зелената помощ. Има камиони, които чакат да дойдат, да пресекат граница, да стигнат до Украина, за да могат да обезпечат хората, страдащите там хора. Има камиони и от Турция. Имаме ние много събрана помощ, обаче трябва да има зелен коридор. Агенция Митници, Министерство на здравеопазването, Българска агенция за лекарствени средства. Това са институции, които са правомерни да го направят. Нека Министерство на здравеопазване да насправи списък, който ще позволи да изнасяме неща от първа необходимост и не само за нас. Ако има такъв зелен коридор, ние ще можем реално да спасяваме човешки животи. Бебета, има много бебета родени вече в мазета, в метро и в къде ли не. Има детски домове, които не могат от Украина да стигнат до границата, нямат превоз. Имаме много предложения, които предлагат превоз, но ние не можем да пратиме български автобуси, да рискуваме животи на тези хора и да пробиват път под обстрелите до Одеса или до който и да е било град. Затова обръщам се и към българските медии. Моля ви, съобщавайте на... Нека украинците преминават границата пеша, но да стигнат до европейската територия. От тук има организация, която... Организации, не сме само ние, които могат да прехвърлят хората и да ги разкарат по места. Вече сме настанили в София повече от 20 души. Столичната община,
определил един паркинг, който е за украинските автомобили, където на затворен паркинг, подземен, където могат да паркират украинските автомобили. Той не е затворен за всички паркиращи, но за украинските автомобили този паркинг е безплатен. Моля ви, бъдете съпричастни един към друг. Вие нямате си на представа, а може би вече имате, колко хора ни търсят, колко хора идват, това е река. Хората идват непрекъснато. Вече ни гонат от Витоша, недоволните съседи, и се преместваме на друго място. В момента работи на Христо Белчев 1, номер 1, апартамент 1, това е офиса на Greenpeace. Прехвърляме си нещата там, докато избереме днеска помещение, където ще сме. Това няма значение, това са технически подробности, които ще решим. Но пак повтарям, благодаря ви от сърце, от всеки един украинец и украинка. Онзи ден пристигнаха две женици с едно дете, които са от град Василков. Това е града, който е близо до Киев, там е военно летище, там е военно училище. Мъжете ги докараха до границата и сипаха ги на границата, те преминаха пеша през границата и стигнаха до тука. Когато ги попитахме какво се случва там, повярвайте ми, нито една не можеше да говорите. Просто стояха и плачеха, и ние заедно с тях. От снощи се обстрелвали Киев, разрушават ценностите и културни, стрелят по жилищните блокове. Това ли е освобождение и защита? От какво ни освобождават, като ни убиват? Като убиват децата ни, като убиват жените ни. Всички мъже отбраняват всеки град, всеки квартал. Териториалната отбрана, това са формирование от хора, които вече са били на фронта, които имат подготовка военна. Но там се включват вече и жени, и деца. Хората хвърлят се под танкове, буквално. Полицията обучава хора как да правят коктейл Молотов. Има бездомни хора и в Украина, те събират бутилки празни и носят ги там, където могат да бъдат напълнени. Всички се изправиха за защита на отечеството, така както на времето България се изправи за защита и за свобода на България. Благодаря ви много за внимание и се извинявам, че трябва да тръгна, защото имаме много работа в офиса.